Неуморният Стефан Вълдобрев е роден през 1970 година в Стара Загора. Още в ученическите си години той е устремен към сцената и е поставял пиеси. Писал е стихове, правил е музика. След завършване на езиковата гимназия в града, Вълдобрев учи в надпис в класа на професор Крико Разарян и Тодор Колев. По-късно специализира в Прага и се дипломира и като режисьор. Освен като актьор обаче, той е добре познат на българската публика и като музикант, текстописец и певец на някои от най-интересните парчета в родната музикална сцена. Има издадени цели 9 албума с авторски песни. Музикалната му кариера стартира през 1989 година, когато започва да изнася концерти с група Алея Аля. През 1993 година излиза първата му професионално записана песен Кино. Това става след участието му в легендарната студентска програма Куко. Скоро след това се раждат някои от най-емблематичните му песни О, обичам те мила, Към, Рай и други. Самият Стефан признава, че О, обичам те мила, която става негова запазена марка в началото на кариерата му, е написана като намигване по време на едно скучно пътуване с автобус. Парчето било опит на него и колегата му от надпис Камен Донев да се позабавляват. Когато говорим за музиката на Стефан Вълдобрев, не можем да не говорим и за актьорската му кариера, защото двете са неразривно свързани. Освен като певец, той е известен и като композитор на театрална и филмова музика. Дебютът му е саундтракът към филма Пансион за кучета. За него през 2000-та година Стефан получава награда за дебют на Златна роза. Той е автор и на саундтрака към филма Светът е голям и Спасение дебне от всякъде. През 2005 година получава и награди Икар за оригиналната музика към спектакъла Фигури при влюбен полет. Общо е композирал музиката за 65 театрални спектакъла, 10 игрални, 6 документални и 1 късометражен филм. Сред тях има и голям брой чуждестранни ленти. Печелил е и награди като изпълнител. През 1998 година телевизия ММ го награждава в категорията Най-добър албум за Към, а на следващата година го отличава и като най-добър изпълнител. През последните години Стефан Вълдобрев твърди, че предпочита да композира музика. Въпреки това той зарадва почитателите си с някои нови песни, които очаквано се превърнаха в хитове. Сред тях са Хеликоптер, Брях цвят най-зелен и други.